Бръкни Франси си. Ето ги и скалите. Камили. Женски. Гъби. И шапки. Закоча ли? Да. Аз... Виждате? Народ. Ще снимам. Добре да съм те чува. Ето пак скали от всекъде. И аз. Ето ме на фона на скалите. Вижда ли се сега да ме? Да, но... Ако се телефония ще видя най-добре. И постоянно пристигащи автобуси с зяпаче. Ето народ. И ние. Симонки, аз тук този стръмен... Брек. Къде да знам? Айде, отивайте. Ето го и ръмката. Леко се не лъзнеш, бати, че не мога да изведа от там. Я да ти кажа. Свободни ръцете. Една снимка. Ето, ако застане там. Интересно, а? Снимане яко. Ето. Виждали се отзад нещо? Ще се. После ще ви покажа и други места. Хубаво е. Като нашите дългоочишките скали, ама тия са като че ли по-така, повече са като на Брани. Да. Там продават парцияки, магнитчета, фрешчета.